Почина 66-годишната жена, която беше настанена с нощи в Пирогов. Припомняме, че нейните проби за коронавирус и тези на съпруга ти бяха положителни. Пациентката е имала хронични сърдечни проблеми и предходна сърдечна операция. Жената е поступила в Пирогов с тежка двустранна пневмония. Въпреки извършените интензитивни реанимационни мероприятия, лекарите не са успели да спасят живота й. Екипът на Пирогов продължава да се бори за живота на 74-годишният и съпруг, който е в тежко състояние.